не поражи целият отбор на Дунав пък плътно прибран за своята половина. Много е вероятно Веселин Великов да заложи на малко по-дефина. За Муеци е подаването. Той връща малко по-назад за Патев. Джалилов. Искандар Джалилов по загубите то лятното си място през сента беше. Но може би това е затишие пред буря. Бандерсон загуби от джипта момчета да се опитват да са по-дефанзивно настроени, да убиват. Имаше рикошети в крака на Петър Патев, но топката все пак успя да стигне до румънското острие на Лодогорец. Той обаче Мисиджан с едно докосване към Кишеро. Той от своя страна продължава към Натанаел. Искандар Джалилов безкомпромисен. В края на краищата си Синьо намери начин да комбинира с Марселиньо. Кампаняро пък продължава към Мисиджан. Този път Искандар се умя да задържи бившият състезател на Нефтохимик, да върне към Джалилов, който от своя страна пък опита с действия в защита. Още веднъж солиден украинеца. Кешеро, Кампаняро. Първия пас не мина. Няколко грешки между другото вече направи Густаво Кампаняро. Няколко неточни подавания. Няма много брак, колко много работа. Поне до този момент. Мисиджан. Муеци. Джалилов. Костадинов. Марселиньо. Лодогорец спечели почти всяка първа, втора топка. Въобще насякъде са играчите в зелено. До просто не успяват да малко. Диан Димов вече е по екип и всеки момент ще се появи на игрището. Преди това обаче Лодогорец атакува. Искандар Джалилов пак с хубави действия. Марселиньо. Минев. Не можа да стигне топката до него. Отново Искандар Джалилов. Тадинов. Премина го. Центриране на Лукоки. Там пък Искандар Джалилов пак успява да изчисти. 5 минути пък вероятно ще бъде продължението на този матч. Там е и Сергей Георгиев. Раиф Мурадов ще хвърли към Маркиньос. Той е надскочен и ще се уверите в това, което ви казвам от общия план, когато Дунав Русе владее топката. Раденцов. Сега Андреас Васев е зад Маркиньос. Будинов. Центриране коварно. Всеки дуспа. Атаката на Мон... не можа да се измъкне. Лесно загуби топката. Отнета му е чисто Маркиньос. Рисковано, за да окаже сериозен проблем за тях. Прекалено рано е още в хода на матча. В началото на второто полувреме сме едва. Атака на Дунав. Джалилов. Центриране на Искандар Джалилов. Андреас Васев трябва да изкара топката. Шоко е свободен вляво. Фернандо умее да задържа, затова е пуснат на терена. Ще имат нужда гостите от футболист, който умее да задържа топката в тези инфарктни мигове пред вратата на Христо Иванов. Джалилов. Добавката. Милчев удари гредата. В ответната атака пък Йорна Монтана. Във всички тези периоди винаги му е било трудно. Винаги е бил начело на тима, когато нещата не са били. Ще има смяна и в Монтана. И отново топката рикошира в градата след намесата на Христо Иванов. Не е приключила опасността. Новчо от Христо Иванов спасява. Това е класата си е клас. Центриране на близката града. И възможност за изстрел от дистанция. Напрежението остава в наказателното поле. Няма засада тук. Подаването е пресечено. Да видим сега ние така, как ще се чувства изтеглен малко по-назад. Като че ли сложим, че и Бойан Юргачевич го няма. То положението за Левски става действително. Минев за Нар. Нар бе изпреварен от Джалилов. В крайна сметка Борабя. Топка за Нар. Джалилов обаче под... И той намери точно Аденичи. Нар. Джалилов му отнешка в защитата на Левски.
Успяха да се върнат обаче гостите. Джалилов към Кар... Ето го центрирането. Нар с глава. Няма обаче никой напред от Левски. Всички се бяха прибрали да защитават вратата си. Топка в предни позиции. Възможност за Локомотив сега. Траянов. Още една възможност сега за отбора на Дунав. Много пространство пред Мирослав Будинов. Съвсем сам беше оставен. Този транспарант, по-скоро, който видяхте, е в памет на един от най-боксира тук Илко Пиргов. И възможност за Бакалов. Много бързо обаче загуби топката. Локомотив показа, че може да бъде много-много опасен на контратака. Сега е на ход. Важна намеса в случая на Иван Горанов. Центриране в наказателното поле. Дунав. Много важна фигура и като обединител. Сега обаче възможност за Локомотив не успя обаче. Но днес вече на разположение на треньора Воин Войнов. И позиции за отбора на Дунав. Изключително мотивиран днес Карагерен виждаме. Има сериозно желание да се докаже пред бившите си съотборници. Отбора при първия матч пред собствена публика в Русе. Веселин Марчев тръгва сам напред. Джалилов. И веднага е Божидар Краев. Воленчинков пуска авантаж. Краев продължава да задържа. Избяга до тъч линията и полеви футболисти Искандар Джалилов, Михаил Милчев, Петър Патев, Христофор Хубчев, капитана Диан Димов, Самира Яз, Бранимир Костадинов, Бирсен Карай. Искандар Джалилов. Коява назад към Пиргов. Шпагат срещу Франсис Нар. Франсис Нар. Има един интересен статистически факт, свързан с него в матчовете срещу Левски. Има гол и автогол в последните два двубоя. Дениджи е в центъра на терена. Поведе си топката. Задното поле на гостите до този момент, в който Антон Огнянов овладява. Сами ще се ориентирате, кога Антон Огнянов играе с топката по усвиркванията. Ето го центрирането от тъгловия удар. Налетя на топката Мирослав Будинов. Съвсем малко не му достигна да я отклони във вратата. Още едно центриране. Балонна топка. Сашо Александров. Предприе голям риск Веселин Великов с включването на Муеци в игра. Като втори нападател до Мирослав Будинов. И точно Ндуем търсеше Роман Прохаска. Той беше надскочен. Разбъркването продължава и контратака на Дунав Русе. Бързо преливат от фаза защита в фаза атака домакините. Така ли ще бъде и сега Мирослав? Мегди Борабия.